Привет на всички! С днескашния клип бих искал да ви покажа какво трябва да се направи и на какво трябва да се обърне внимание преди полагането на арматурата. Едно от първите неща, това е ето тези разпънки, които в момента удържат кофража на терасите да не се използва навънка, трябва да се заменят с кофражна тъл или арматурни железа, които като куки да удържат двата кофража. Следващият момент, това е биглите на колоните. Обърнете внимание, те в момента излизат нагоре, още повече заковани са за самия кофраж. За голямо съжаление, когато арматуристите почнат да правят, много често ги слагат нещата едно към геотери, защото ги мързи да разкачат биглите. Биглите трябва да се разкачат и след това се слагат наново. Едва след като се положи както трябва гредата. Следващият момент. Ето тези дръвчета. Те дръвчета се слагат просто за да могат да удържат страниците на кофража, докато се изгражда самия кофраж. Но, преди да почне да се слагат гредите, първо трябва да се замери дали когато се сложат гредите, те няма да щръкнат на по-голяма височина, отколкото е дебелината на плочата. Имайте предвид, че горния край на бетона на плочата, която ще заливате, трябва да бъде поне 2 см от горния край на арматурата, която е положена върху кофража. Тоест, ако полагайки върху тези трупчета гредите, те щръкнат на повече, отколкото минус 2 см от дебелината на плочата, това означава, че не са направени както трябва нещата. Минимум 2 см трябва да има дебелина на плочата над арматурата, която е положена горно поле. Ето ги тези трупченца също тук. Така че това е другото нещо, на което трябва да се обърне внимание. Също така, имайте предвид височината на колоните, на железата на колоните, на шайбите, ето като тази шайба, която продължава нагоре, трябва да е поне 60-70 см, трябва да стърчи. Шайбите, които свършват, като тази, те могат да са на височината на плочата. Но тук има един пропуск. Тук също трябва да има монтажни железа, които да върват между колоните. Те не са сложени в момента. Силно се надявам, че нямаме да имаме проблеми след това. Като дойде време да се слагат тези монтажни железа, ще ги накарам да ги сложат. Ако не ги сложат, ще ги накарам да развалят. Така че имайте го преди. Тези монтажни железа трябва да ги имат и те трябва да стърчат горе-долу около 8-9 см поне над кофража. Т.е. трябва да бъдат хванати съвсем за върха на тези железа. Ето тук по същия начин. Другото, на което трябва да обърнете внимание. Ето такива ъгълчета, които не са запълнени както трябва. Трябва да бъдат запълнени и обковани с фазърчета, с лентички и защити, като тук. Ето тук едно фазърче вече е заковано. Отгоре ще бъде заковано още едно, за да затапи тази дупка. Ако не го направите, или ако не накарате вашите кофражисти да го направят, след това се получава един ъгъл избдут бетон, който вариантът е са 2 или трябва да го къртите, или трябва да правите по-дебела мазилка от него. Но и един и другия вариант ве вкарва вътре с пари и с време. Ето ги отново въпросните дъщици, които трябва да се премерят преди полагането на гредите. Тук по същия начин. Тоест това са важни неща преди полагането на арматурата. Преди полагането на арматурата е желателно да се сложат фиксатори за арматура. Те се нареждат върху самия кофраж. Ето това е кофража. Ние използваме лентови фиксатори. Силно може да се каже, че това са фиксатори. Защото това са обикновени ленти, като дъщиците, които виждате, които сме положили за кабелите. И железата просто лягат върху тях. Целта на тези така наречени фиксатори е да удържат арматурата да не опира на кофража. Важно изискване е, когато се докофрира,
железа да не се виждат. Виждат ли се железа, значи има конструктивно нарушение. Това е положението. Много от майсторите казват, кой знае какво станало. Станало е нарушение. Това означава, че трябва да се изисква всичко това да се спазва. Правят ли нарушения, карайте ги да плащат. Удържайте си. Не се срамувайте, не се страхувайте да си удържите за нарушения, които са направили. Това са нещата, които бих могъл да споделя за подготовката преди арматурата. Записвайте се на канала. Задавайте своите въпроси, пишете своите коментари. Ще бъда изключително благодарен. Благодаря.